имаме хора, които продават, чува се как да кажа тая дума, без да казвам думата, форсирано излизане на атмосферни газове от човешко тяло. Мисля, че добре се изразих. Като NFT-та за $85, а хората все още продължават да питат: абе, аут сезона ще дойде ли? Пръскат се пари по всякакви глупости, по всякакви простотии. И ние си мислим, че няма аут сезон. Това, че ние сме инвестирани в правилните шиткоини или в правилните неща, в правилните дигитални крипто-ориентед продукти, не означава, че нямаме аут сезон. Просто означава, може би, че сме останали отстрани на аут сезона и го гледаме отстрани, докато той се случва. Ние даже не разбираме, че се случва. Ако погледнете, направите снапшот на 2013 година булмаркета и видите кои ауткоини тогава са били в топ 20. И след това направете, погледнете CoinMarketCap 2017 година. Не, това е твърде важно, ще го направя. Твърде важно е. Няма го направя сега. В сенчния Q&A, защото има там един такъв въпрос, сенчния Q&A. Там ще го отговоря този въпрос. Много е важно това нещо. Има въпрос на тема аут сезона. 2013-та, топ 20 ауткоините. 2017-та ауткоините. 5 от тях се повтарят. 5. Останалите 15 ги няма. Тия хора, които са държали тия 15, те са чакали аут сезона. И са чудили аут сезона, кога ще дойде, бе? Що не идва аут сезона? Ами, защото коините са мъртви. Защото носят никаква стойност. Защото никой не го ще. Защото вие ги държите, само защото ска ги продадете по-скъпо. Никаква работа не ми върща. Което върши работа, цената му се вдига. Или имаме crazy money от рода да се продават форсирани атмосферни газове от човешко тяло. Като NFT-та. Long-term holder.